Благодарим Ти, Господи, когато между нас, Господи, и докосваш, Господи, всяко едно сърце, Господи, и променеш, Господи, според Словото си, Господи, и най-вече, Господи, според любовта си, Господи. Благодарим Ти за огромната Ти любов, която изливаш върху нас, Господи. Благодарим Ти, Господи, че си толкова мил, толкова любящ, Господи, че си дал единородния си син, Господи, за да не погине ни един, а да има вечен живот. Ние вярваме, Господи, в този вечен живот, Господи, чрез Твоята кръв, Господи, чрез Твоят кръст на Голгота, Господи, че си ни откупил, Господи, и ние вярваме, Господи, че Ти и днес, Господи, вършиш чудеса, и днес, Господи, си с нас, Господи. Благодарим Ти, Господи, за всеки един, който е в групата, Господи, и който е извън групата, Татко наш. Моля Те, Господи, Ти да благославиш умовете ни, Татко наш, да приемаме Словото Ти, Господи. Моля Те, Господи, да подготвиш сърцата ни, умовете ни и да ни даваш мъдрост, с която да разсъждаваме върху Словото Ти, Господи, и да усещаме, Господи, Твоят свят дух, как се движи между нас, Господи, да усещаме Твоето помазание в живота ни, Господи, да усещаме Твоята огромна любов върху нас, Господи, и да усещаме Тебе, Господи, единствения, който си на небесата и в сърцата ни, Господи. Ние Те канем сега, Господи, Ти да дойдеш между нас, Господи, да обитаваш, Господи, и Ти да говориш, Господи, от Словото си, Господи, и да изпълваш сърцата ни, Господи, с Твоят свят дух. Господи, благодарим Ти. Благодарим Ти. Благослови всяко едно ухо, Господи, благослови всяко едно сърце, Господи, благослови ни, сърцата ни, да чуват и да Те изпълват с Твоя свят дух, Господи, благодарим Ти. И нека да бъде слава на вечното Ти, славно, могъщо име, от сега и за винаги. Амин. Амин. Слава на Господа. Спрете микрофоните, куче, спрете микрофоните. Слава на Господа. Днес с Божия за помощ искам да говоря именно за благовестието и по-специално, че благовестието е безценно, защото много християни са дали живота си за него. Благата вест е това, че Христос умря за нас. Но това, че Христос умря за нас, има и следствие. Много хора, които след това започнаха да проповядват Словото Божие, дадаха живота си за благата вест. Други бяха екзекутирани, други претърпяха други неща. И във времето винаги имало хора, които са плащали високи цена за тази блага вест да достигат до повече хора. И сега искам върху това да разсъждаваме днеска. Защо е ценна благата вест? Защото ако нямаше блага вест, нямаше да има спасение. Сега всички хора преди близо месец честваха Рождество Христово, идването на Христос на тази земя. Слава Бъде на Господа, навсякъде говори за това нещо. Но въпрос е, дали това остана само като нещо, което е само във времето, или продължава и днес да има сила. Ще ви кажа защо. Сега много хора са християни от празник на празник, от Рождество Христово на Великден, на 50-ница и после някой друг ден. Християнството е всеки ден с Господа, всеки ден. Когато се будиш, благодаря на Бога за това, че ти дал живот. Благодаря на Бога за семейство, за живота, за здравето, за хляба същия. Всичко, което дава живота, за работа, за талантите, които дава. Всичко от Бога разбитие, всичко е благодарност. Когато вече си лягаш, благодаря на Бога за деня, който си прекарал с него, който си прижал с него. Кажи му, Боже, прости ме, ако нещо се сбъркал в този ден. Умия кръвта си. Така че това е едно постоянно взаимоотношение с Господа. И в основната центъра на това стои именно благата вест. И сега, когато говорим за благата вест, тя е безплатна. Реално хората ти говорят, ти чуеш и приемеш, спасяваш. Там не си искат пари. Обаче, спасението има цена. Спасението. Сега ще го говорим точно от това нещо. Благата вест, идвайки при хората, те е така. Бог дава дар по благодат вечен живот. Обаче, спасението, което беше изработено на кръста, има цена. И сега ще видим какво... Сега самата дума блага вест или благовестие означава добро съобщение, добра вест. Ще кажа, защо е важно добрата вест. Ще посетите новините. Ще видите в новините, от 95% от новините са все лоши неща. Убийство, катастрофи, изнасилване, грабежи, бедствия. Все лошо. И тук там има една добра или една-две добри вести. Всичко друго е лошо.
И на фона тези лоши вести има една добра вест. Че има спасение, че има вечен живот, че има алтернатива. Той след се отива. Бавно и слабо се отива. Човешки живот се отива. Всички човек, който се се отива. И нормално е да запитат, добре, на къде отивам? Има нещо след това. Аз много път съм казал, ако знаеш, че краят не е добър, потърси друга дестинация. Смени курс на своя живот. Така че важно е сега. Вижте, самата блага вест, мина седмица говорим за Йоан Кръстител. Той започна да проповядва благата вест в Матея 3 глава. Той си каза така: покайте се, понеже наближи небесното царство. Вижте колко ясно. Покайте се. Няма как човек да влезе в небесното царство при Бога, да получи вечен живот, дар, който Бог дава, без покаяние. Представете си, ако Бог вземаш хората такива, какви са, и да кажеш небето, на небето ще стане по-лошо от земята. Ще да ходим там с нашите грешки, с нашите грешове, с нашите пороци, ще които сме, и кой ще стане на небето? Стане се на земята. Но за това Словото Божие каже: Исус дойде, умря за греховете на целия свят, умря и възкръсна. И в Йоан 10 така: и греховете, и беззаконията ви няма да помня за винаги. Значи греховете остават тук, там не няма нищо. Откровение 27 така: и в небето не ще влезе нищо нечисто. Всичко, което е за изхвърляне, тя остане тук на земята. Всичко, което е пороци и грях, всичко там на кръста. Така че благата вест е много елементарна, но съдържа всичко. Когато Исус Христос започна своето проповядане, той каза така: покайте се, защото наближи небесното царство. Наближи. Сега дума, със всеки изминал ден наближава това небесно царство всеки един от нас. Да, погледнете, вземете се, нека малко прагматично. Ако човешкият живот, имаш 1000 години живот, или 100 години живот, 100 години живот, всеки ден стъпка по стъпка идва края. Наближава времето в небето. И в това време, което наближава времето, което тя запиташ: как живея аз? Дали живота, който живее, угоден пред Бога? Дали Бог одобрява това, което върша всеки ден? Дали не съм на крив път и някъде не бъркам ли? Зато и Словото Божие каза: ако някому от вас не достига мъдрост, нека просто вяра и Бог ще ударе. Има вратичка всекъде. Исус сам каза Словото Божие: аз съм вратата. През мен човек ще спасне, през мен. Няма възможност. Така че това е много важно. После Йоан проповяда също. После Исус проповяда. После Деяния на апостолите. Също Петър, когато го на Петдесятница, стана да говори с разумение. Вижте, не е уникално. Петър беше така неграмотен рибар, неграмотен, неук. Обаче, когато стана да приказва, се изпълни Святия Дух, хората се чуят кой да кажат. И Словото Божие каже: всички бяха докоснати от Словото Божие. Що? Защото Бог беше с него. Духът беше в него. И каза така: като чуха това, те оженили сърцата си. Оженили Словото ги рекоха на Петър и на другите апостоли: какво да сторим, братя? Какво да сторим? Те се усетиха, че са виновни, че разпъна Христос. И тогава Петър ще ме каза. А Петър им рече: покайте се и всеки от вас нека кръсти в името Христово. Видите колко елементарно. Покайте се. Обаче, защо е толкова трудно? Защото е трудно, защото човек трябва да поеме нов начин на живота. Знаете, преди време, когато аз преди време, че хочу благата вест, 91 година. И бях пред дилемата сега. Аз пушех, пиех, обичах компании, обичах да ходя по заведения, а бях музикант тогава. И сега дума, самият ми живот не отговаряше на това, което искам да вярвам. И сега, аз ако се покая сега, трябва да спра музиката. Трябва да спра сега, трябва да спра алкохола. Тогава за какво да живея? Вижте, това е една заблуда, че едва ли не греха осмисля живота на християнина, на човека. Това е една голяма заблуда. Едва не, ако не се грешаваш, тогава за какво живееш? Това е философията на дявола. Яш, пи, весели се, но си нови дрехи. Обаче Бог каза: ела, покай се, приеми ме и ще потреби вечен живот. И пред човека стои дилемата: какво да избере? Това е било винаги избор пред човека. И Словото Божие каже: самата блага вест поставя човека пред тази дилема. Самата блага, вижте, Бог не насила никого. Всеки човек сам избира себе си на кого да вярва и до кого да вярва. Обаче самото Слово Божие е това, което поставя човека пред въпроса: сега, кой искаш си? Аз съм говорил с хора, които казват така: пари, аз съм сега да живея, искам сега. Добре живея, никой не така да умираш. Обаче, разбери, че живота, който живееш, има начало и край. Защо искаш да пропустиш вечността? Сега, този свят се приема с виждане, вечността се приема с вяра. Самия апостол Павел каза така в Коринтяни 4:18: ние не гледаме на видимите неща, защото видимите са временни, но на невидимите, защото невидимите са вечни. Видимите се виждат с очите, невидимите се виждат с сърцето.
И това е необходимо вяра в сърцето. И за ти Словото Божие каза, повече искаш да пазите, пази сърцето си, защото от него се на живота. В Коринтияни каза така, защото Христос не ме е пратил да кръщавам, но да проповядвам благовестието, не с мъдри думи, да не си реши Христовия кръст от значението си. Сега дума, благата вест трябва да бъде представена по най-елементарен начин, да го разбере и най-умния, и най-глупавия, и големия, и детето. Благата вест не трябва да... Понякога, за жалост, ще проповедници, които говорят така, говорят, че трябва да има решник, да разбере какво говорят. Това е за жалост. Не си не говориш така. И се говориш елементарно просто. Всичко разбраха. И фарисеите, и клиниците, и банкерите, и рибарите, всички, които се разбираха за какво говоря. И се възхищаваха. Казаха, говори като един, който има власт. Значи не е необходимо да говориш сложно, да кажа, то си голяма работа. Не е необходимо. Ние не прославяме себе си. Ние прославяме Господа. Йоан Кръстител каза, аз те свалям, а той тя се отвишава. Така че благата вест се представя по най-елементарен начин сега. Вижте сега. Благовестието Кръстител е безплатно. Никой не иска пари за вечния живот. Вижте. Сега Матея 10 глава, когато си спрашваш учениците, как ги прати, вижте. Той не им казва, отивайте сега, взимайте по 20-30-50 от хората, които вярват в Господа, който вяра, който не вяра, заминава. Няма такова нещо. Вижте, Матея 10 глава казва така, от 5 до 8. Тия 12 души Исус изпрати и заповяда им, казвайки, не пътувайте към езичници и в Самарийския град, не влизайте, но по-добре отивайте при изгубените овцена от Израилевия дом. Като отивате, проповядайте, казвайте, небесно царство се наближи. Болни изцелявайте, мъртви изцелявайте, прокажени исцелявайте, безсъдни гонете, даром сте приели, даром давайте. Това е много силно. Сега дума, благата вест и въобще изцеленията, чудесата за мен, които върши Христос, те нямат налог, те нямат стоеност, нямат пари. Скочвате с пари, евро и долари, не. Това се приема с вяра от Господа и славата са на Бога. Псалом 55 казва така, и при един напас, и аз ще избавя, после казва, и ти ще ме прославиш. Това е нещо, което Бог обича. Наистина човек да има благодарност в сърцето си. Помните десетината прокажени. Всички стояха там на края на града. Там, където беше място за прокажени. И може да си представите, тези хора очакваха някога да види може Христос. Може би се молиха, чуваха, че някой има и който изцелява. И това, когато той смина и каза, какво искате ви? Какво искате ви? Искат да бъдем очистени. Така, идете, бъдете очистени. И само ни се върна. Тръгнаха пъти и се очистиха. Само ни се върна, каза, падна долу към Господа градите. И той каза, къде са останали 9? Къде са 9? Не бях 10 човека. Това говори, че Бог иска неговото творение да има благодарно сърце. Когато Бог нещо дава, благодари му. Когато Бог някъде те избавя, благодари му. Когато имаш ценна нужда, се молиш, Бог те отговаря, пак му благодари. Дейте приказвате тази връзка с Бога. Вижте, понякога не има отношение, едва ли, че Бог е някъде там горе и само чака да му иска да дава къде да мраз. Не. Бог е навсякъде. Бог е същ. Той е вечен Бог. И той обича своето творение. И той не се подарява на хората вечен живот. И трябва да има човек на благодарност, да осъзнава кой е напал за него Бог. Сега, Лука 10 глава, ще отново как Бог спати и на други 70 апостоли. 70 апостоли и как ги спати, вижте сега, кой им каза на тях. Извинете, 70 ученика. Лука 10 глава, отивам ти казва така. И след това Господ определи други 70 души и разпати ги двама пред себе си във всеки град и място, където сам той ще да отиде. И виж кой им казва сега. И каза им, жътата е изобилна, а работниците малко. За да молете се на Господаря на жътата да изпрати работници и жетват се. Идете, ето аз се изпращам като агнци след вълци. Не става колко е ясното слово. Агнци след вълци. Сега думам, може да не е приятно, може понякога да има конфронтация, но ще каза, аз ще бъда с вас при всички ни до свършека на века. Самия Исус Христос в Йоанна 6 глава говори за себе си. Каза така, Йоанна 6:7. Защото слязах от небето. Не е моята воля да върша, а волята на този, който ме е пратил. Сега дума, Исус дойде от небето с ясно съзнание да върши Божията воля. А Божията воля казваше, всеки, който види Сина, който повярва и който го приеме, да има вече живот и да бъде съвсем последен ден. Така че виждаме колко ясно казва. Който вярва, ще бъде спасен. Който не вярва, ще погине. Това е самата истина. Сега, в Йоан 19:30 Исус бидейки кръста, малко преди това те се подиграха с него. От тях мъжамари казаха, познай който ударен. Тогава Исус каза, Отче, прости им, те не знаят, че ще вършат. Колко ясно каза, прости им, те не знаят, че ще вършат. И после, в Йоан 19:30 каза така, свърши се. Или каза, цялото така, аз завърших това, за което бях дошъл. Значи много е важно за всеки един човек, преминайки през тази земя, да усети наистина Божия призив за себе си, каже, Боже,
Аз искам наистина да извърша това, което има за мен. Тази работа, която да върша. Самия апостол Павел казва в Филипени 13 така: дано всякак уловя това, за което бях уловен от Христа. Извинявайте. Тя дума, той се каза, дано разбера това, за което Бог ме призова, да върши неговата воля. И в Римляните е така. Римляните е вече. Исус Христос умря за прегрешенията ни и възкръсна за оправданието ни. Значи, всички наши грехове заслужаха смърт. Словото Божие каза, Римляните 20, защото заплатата на греха е смърт, а Божия дар е вечен живот, Христос нашия Господ. Виждаме заплатата на греха, който живеем ние. Заслужава смърт. Всеки от нас заслужава да умре. Това е самата истина. И ние получаваме вечен живот не по заслуги, а поради Божията доброта, поради Божията любов. Защото Словото Божие каже, очи, когато бехме грешници, Христос умря за нас. Никой от нас не може да се похвали, че бил много добър и заслужава да е в небето. Няма такъв човек. Ние отиваме в небето поради това, че Бог е добър. И Божията благост е назначена да доведе човека до покаяние. Сега, в Матея 28 глава, последните думи на Христос бяха така: идете научете всички на това, което аз съм научил. Кръщавайте ги в името на Отца и на Свети Дух. И ето, аз съм с вас през всички дни до свършека на века. Тук има призив, има обещание. Призива е да отидем да кажем на хората благата вест. Обещанието ще бъде с нас. Значи, понякога хората може да не приемат Словото Божие. Понякога може самите нас да не приемат. Понякога може да има конфронтация, да има спорове. Но, изказа, аз ще бъда с вас. Сега дума, не се представяме кой как ще реагира на благата вест. По-скоро се представяме дали не пропускаме доброто време, което Бог не дава. Словото Божие каза, изкупайте благовремето, защото дните са лоши. Слава добре на Господа. Само си го надявайте. Сега, идете на всички народи. Самия апостол Павел, помните от Деяния на апостолите, началото гонеше църквата. И когато срещна Христос, малко по-късно, след 3 дена, когато той беше ослепял, след това прогледна, не положи ръка на него и през тези 3 дни имаше общение с Бога. И Бог му разкрие цялата истина. И когато апостол Павел прегледна, вече той започна да проповядва благата вест. И хората се чудиха. Този, който гонеше църквата, стана най-ревностен на църквата. И той знаете какво стана? Той отиде при своите хора. Тези книжните фарисеите, отиде при тях. Писа какво сега. Павел и дружината му, като отплуваха проповед, дойдоха в Пергамен. И аз от тях и върнах в Иерусалим. И сега само секунда. Това е Деяния 13 глава. Идеите, като видяха множеството изпълнени с завист, опровергаха това, което говореше Павел да ходиха. Павел не говореше покайте се. Обаче идеите опровергаха, този гонител не го слушайте. Обаче тогава ще го каза Павел направи. Павел и Варнава говориха дързно и рекоха: нужно беше да десим първо на вас Божието учение, но преди да го отвърлите и ще себе за недостойни, вечен живот, ето отиваме към езичници. Значи тези хора смятаха, те имаха ритуали, традиции, много неща, които вършиха и смятаха, че това е богоугодно. И тогава сега апостол Павел каза, просто това, което вършите, това е ненужно. Ненужно. Това е ненужен комод. Покайте се, приемете Господа. Това е вечен живот. Те казаха, не може да бъде толкова лесно спасението. Бе казал, що не искате да слушате, да минам. И после те каза със себе си, ще отида при езичници и те ще ме слушат. Това е нещо много важно. Вижте, в Деяния 28 глава каза така. Деяния 28. Това е последната глава от Деяния на апостолите, където апостол Павел каза така. Зато да знаете, че това Божие спасение се изпрати на езичниците и те ще слушат. Наистина някой казваме, евреите бяха толкова близко до истината, но не познаха Христос, не познаха Павел, не познаха благата вест. И тези апостоли, ученици, бяха убити по най-мъченически начин. Стефан беше с камъни. И ако беше обезглавен, Петър беше провисал след надолу. Виждаме, всеки един от тях умря по един мъченически начин. Тези хора дадаха живота си за благата вест. Представете си, това, което вярваха, не беше истинско. Кой ще да умре за тази благаш? Ще каже, Господи, ме биха, заминавам се, искам да вярвам с това. Напротив, тези хора, когато ги биеха, те се радваха. Когато те наказаха, те се радваха, че могат да участват с Христовите страдания. И нещо, което те може да виждат, когато казват езичници, всички народи, всички хора се нуждаят от благата вест и Господ Христос. Няма значение кой, кога, къде живее. Дали в Африка, дали в Япония, Австралия, Америка или България.
Това няма никакво значение. Защото Спасител е само един. Няма друг спасител. Сега някой ще каже, аз съм преди време бях разговарял с една християнка, която е мюсюлманка, и тя ми каза, еркес дининен, всеки с вярата си. Викам, вижте, добре, това е вярване. Но я ми кажи, горе в небето колко богове има. Тя няма какво да каже. Викам, сега, в небето има един Бог. Това е Бог, Отец. И този, който говори към Бога, това е Христос. Само чрез Него човек може да получи вечен живот. Исус каза, аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота и никой не дохожда при Отца чрез мен. Виждам колко казва така, няма друг да е казва такова нещо. И Буда, и Кришна, и Мохамед, и много такива учени за времето моли. Никой не е казал, аз съм Бог. И аз ще да при Бога. Така че важно е да вярваме в истината. И тя именно, Словото Божие ще каза, ще познаете истината и истината ще прави свободни. Сега няма друг начин и възможност за спасение, освен чрез вяра в Христос. Няма друг начин. Сега понякога си казвам, няма ли някой ще мисли човек да върши добри дела, човек към тези неща. Много хора се мислят така сега, като живеят добър и праведен живот. И това е достатъчно добре в небето. Преди време разговарях с хора, които са, така съм имал възможност да говоря, които са невярващи хора. И ми казват, Фари, виж сега, ти си бил голям грешник, щом се поверил Бога. Аз казвам, не върши нещо лошо. Работя си, гледам семейство, давам според нещата, не пригодействам, не крада, не лъжа. Какво толкова? Защо трябва да се покаям пред Господа? Аз казвам, не прави нещо лошо. И аз му викам, виж, не се покаям за което правим или не правим. Ние сме грешници от Адам и Ева. Те се грешиха, че с тях греха принесоха човеци. Това са нашите прародители. И ние носим техния грех. Волно и неволно, да, не сме виновни за това, което се направиха те, но ние носим техния грех. Но Бог, голямата си милост, ни дава шанс, дава надежда. Словото Божие кара ми Петро каза така, че с един грех, греха ме вместо човеци ще задам. Но че с едно правилно дело, чрез Христос, мнозината ще станат праведни. Чрез Христос може всеки човек да установи своето взаимоотношение с Бога. И сега, в Деяния 14, когато видяха Петър и Йоан да говорят, виж каза сега. И чрез никой друг няма спасение, защото няма път имете друго име, дали нам човеци, чрез което да спасим. Няма друго име. И после казаха така, а те като гледаха дръстта на Петър и Йоан и бяха вече забелязали, че са неграмотни, неучени човеци. Но познаха, че са били с Христа. Значи, живота им, обходът им, отношението им показва, че те са били с Господа. Да, Бог казва, неграмотни човеци. Да, това няма значение колко е грамотен. Има значение колко е верен. Това, което се Бог се от хората, да бъдат верни. Приемаш Бога, приемам се Словото Божие, чуеш по дрема и му ставаш верен. Словото Божие каза, който устои до край. Няма значение, който в капа си ще дойде при Господа. Откъде ще дойде? Къде го при това? Това няма никакво значение. Значение, приемайки Бога, да останеш верен. Сега какво точно, коя е благодействието днес? Някои хора казват, времена се променят се хората. Едва не трябва да се промени нещо. Не. Хора се променят. Променят се културите, но Бог не се променя. И неговата благовест е същия и днес. И сега ще прочитам кой иска Бог днеска от хората. И най-вече от нас като християни. Какво да споделиме? Какво трябва да променим, ако му кажа така? В Лука 24 глава 46-67 каза така. И рече им, така е писано. Христос трябва да постада и да възкръсне от мъртвите в трети ден. Ще постада и ще възкръсне. И че трябва да се проповядва в Неговото име покаяние и прощение на греховете между всички народи, като започне да разставим. Виждаме покаяние, прощение между всички народи. Това е истината. Без покаяние няма прощение. Без прощение няма вече живот, няма небе, разбите ме. Може човек да се вижда, много си е правилен, но без Бога върви по един път, който води на лошо място. И сега, защо не казвам тези неща? При малко ви казах, Рима 6.20 поставя тая пътя. От цялата страната и греха и света, за да стои Бог и вярата. И така, заплатата на греха е смърт. А Божия дар е вече от Христа Исуса. Животът в този свят без Бога води към ада. Животът с Бога води към небето. И сега, каквото цялата благовест, апостол Павел е написал към Коринтияни така, вижте. И тук много се казва точка по точка всяко нещо. И хубаво е да се човек да се раздава тези неща. Казва така, още братя, 15 глава на Коринтияни, напомняме благовестието, което и проповядах, което и приехте, в което и стоите. Значи виждаме, проповядано, приел си го и в него стоиш. Чрез което се спасявате, ако го държите, според както съм го благовестил, освен ако сте напразно повярвали. Значи има хора, които могат да чуят, сразу да дадат пред Господа, следващия миг да вземат там, където са били. Това е страшно. И той казва сега така.
чрез който се спасявате. Защото първо ви предадох онова, което ти приех, че Христос умря, видите, пред писанията ни, и после възкръсна и попогреб. Той не описва Словото Божие. Коя е благата вест? Благата вест е, че има един, който дойде от небето, който проповяда благата вест и умря на кръста в Голгота за нашите грехове. И че с вяра в него ние имаме вечен живот. Слава да бъде на Господа. Сега, както право казах, искам така да се благовестие безплатно, но много християни са дали живота, за да може това благовестие да остане днес до мен и теб. Вижте, Деяния и 5 глава, първите апостоли, Петър и Йоан, те проповядаха Словото Божие. Бог направи всеки едно голямо чудо, един човек става да и ходи пред храма. И после правиха много чудеса за мене. В началото всички ги се радваха, обаче малко по-късно виждаме, че как фанаха ги, биха ги, вкараха из Андана, няма прикаят за Христос, те излязаха там, пак положиха и видимо ги вкараха там и казаха да ги заповядат. Тогава един човек има един фарисей, не има Гамалиил, това е много мъдър човек. Казвам така, внимавайте, тези хора, това, което говорят, ако не от Бога, той ще отпадне в отиде. Но ако от Бога, внимавайте да се окажете и богопротивници. Какво бяха тези хора, вижте? Когато чуха тези думи, какво бяха? И те послушаха, и като повекаха апостолите, биха ги. И заръчаха им повече да не говорят за Христовото име. Как да почне да говорите? Значи, какво бяха те? Отказаха, вижте сега. А те отидаха с Синедрион на възрадване, за дето се достига да претърпят опазването за Христовото име. И ние не престанаха да получават и да благовестят, че храма и по къщи чрез Христос. Те не се отказаха само да още по-да да почне всеки ден по храма, по къщи не спряха да говорят. Кой се не кажем? Имаше гонение, имаше забрана. Те не спираха. А днеска нас никой не нагони, никой не забранява, а като че не е трудно да говорим за Бога. Значи погледнете какво става. Като че няма ревността, няма го, така щаха да говорим за Бога, няма жаждата. Вижте, искам да кажа, трябва да използваме благовремието. Защото нещо да им, някой ще каже, толкова неща да върши, толкова навора. Тя работа не са една свърши. Обаче и сега Соломон така, 3 глава. Има време за всяко нещо и срок за всяка работа под небето. Има време за семейство, има време за работа, има време за всичко останало, но има време за Бога. Това е много важно, благата вест. И сега, само когато говорим за благата вест, Деяния 7 глава, 50-60, Стефан проповяда благата вест. Какво стана, Стефан? Беше изкарах на града и убиха с камъни. Стефан, да, проповяда. Нищо лошо не каза. Той говореше благата вест и тогава каза, Отче, Твоите ръце предавам духа си. И се отиде. После четем в Деяния 12 глава, Яков едината после беше обезглавен. Това е реалността. Но никой не спря благата вест, разберете ме. И целта каква е? Искам да кажа, че спасението има цена. И всеки човек трябва да има себе си, така, да бъде развен, да пъти цената. Сега кога беше истинска цена? Истинска цената беше кръвта на Христос. Но понякога има цена, която трябва да платим и ние. Да дадем пътя с него до край. Не се отказваме. Вижте, може човек да бъде хиляди причини да се откаже. Помните, апостолите казаха, тежко е това, че се тръгнаха. Дима се на сега, ще отиде по света. Всеки може да намери много неща. Обаче този, който е правил Господа, знае, че има цена и той трябва да продължи с Господа. И представете си, Исус, каква цена заплати? Дали живота си, преля кръвта си, върна кръста вместо тебе и мене. Той го направи за мен и теб. И сега думам, ако той не се постави от нас, с каква лека ръка човек са някаква срамот, това, че е християнин. Има християни, които мълчат, никой да не ги знае. Но няма такова християнство. И си Христос или си за този свят. Значи, когато живеем в грех, не се срамуваме точно греха. Всички не знаят какво правим. Обаче, когато приемем Господа, почва, ама сега да се подсвинат, да не се подиграват, няма никакво значение кой го ще каже. Значение да бъдеш угоден на Господа, да се причина това нещо. Сега, спасението има цена и то е дар от Бога. Сега, Ефесяни 2 глава, 8-10 кога сега, още говоря около 5-10 минути, не повече, точно за това искам да говоря малко спасението. Защото по-дълга спасение чрез вяра. И то не е от самите вас. Това е дар от Бога. Не че зала да се похвали никой. Значи никой не може да каже, аз бях твърде добър, правя много добри дела и затова Бог ме спаси. Няма такова нещо. Спасяваме се поради това, че Бог е добър и поради това, че Бог наистина даде се за нас. Така. Сега, от този спасението вижте, в Исаия казва така. В Исаия 55 глава, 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 55
Овие, които сте жени, елате всичко приводите и вие, които нямате пари. Елате купете яще. Да, елате купете вино и мляко без пари и без плата. Що харчите пари за това, което не е хляб? И труда си за това, което не насища. Послушайте ми с внимание, живейте благо. И душата ви ще се наслаждава с най-доброто. Приклонете ухото си и елате при мене, послушайте и душата ви ще живее. Ще колко ясно каза, елате при мен, без пари и без плата ще получите вечността. Слава добре на Господи. Сега, каква е точно цената? Вижте, цената коя е сега? В Словото Божие описва с цена си били купени, не ставайте роби на човеци. Сега дума, Христос не изкупи. Добре, него не на човеци. И когато някой ще казва, седай мене, виж аз кошица, не аз седам човеци, не съм човеци, седай ми Господа. Самия Христос каза, помните, когато казаха, хората от тези пари Христос, така, никой не може да вземе върху си нищок на ударят небето. Така че, ние ще седаме Господа, а не човеците. И казва така, с цена сте били купени, не ставайте роби на човеци. Слава да бъде, Господи. И сега, когато говорим за това, което днес се направи Христос, Йоан 29, когато Исус видя, Йоан видя Исуса крепи него, знаете какво каза? Ето Божият агнец, който носи греха на света. Тук ясно казвам, кой е Божия агнец? Това е нашия Христос. Йоан видя как това е Той. Значи, виждаме, че Той заплати цената за греха на целия свят. И Той самия казва, когато беше на тази земя, Матея 20 глава, 26 ми си казва така, ясно, вижте. Той каза, аз дойдох да дам живот си откуп за мнозина. Кои са тези мнозина? Тези, които ще повярват. Тези, които няма повярват, за жалост, ще бъдат неверие. И каза така също, както и човешкия син, не дойде му слушат, но да служи и да даде живот си откуп за мнозина. Слава да бъде, Господи. И сега именно точно за каква е вижте цената, вижте Словото Божие. Някой така, брат, говори с Словото. Ще кажа точно Словото. За цената. Коя е цената, която се заплати за нас? Бог. Вижте сега. Първо Петрово, 1:17-19 казва така. Да, 18. Като знаете, че не с тези неща се бъдат за изкупени от суетния живот, предаваме от бащите ми, но с скъпоценната кръв на Христа. Виждаме, кръвта на Христа, скъпоценната кръв на Христа, като нагнес, без светата ги пречист. Тази кръв е нашата цената за нашия живот. Цената за нашите грехове. Там наистина Исус го направи за нас. И когато човек, християнин, си помисли отново завърне там да се греши, помислете какво коства на Христос, това, което имаш днес като подарък. Той го изтърпя за всеки от нас. Така че дейте за всеки ръка да играете с Господа. В Йоан 8 век, прямо казах сега, ще познаете истината. И истината ще направи свободни. Истината това е Христос. Който познае Христос, ще бъде свободен. Който се вари още преди това традиция, ще бъде бързан в тези неща, в оковите. И много вижте, точно Словото Божие каза точно за какво да е Христос, за какво умря, вижте. В първия на 3:5 каза така. И знаете, че Той себе да носи греховете, в Него няма грех. Значи Той е абсолютно безгрешен, в Него няма грех. Той дойде, умря заради моите и твоите грехове. Чак мога така, в един чувал натовари всичко. Греха, беззаконието, нечестие на целия свят и оставя на гърба си, от преклата на кръста. И били така, че всички наши грехове са там. И когато ние приемем към Божие, прости ме. И той каза на Отец, Отче, аз умрях на кръста заради Него. Бог на приема на основание на жертва на кръста на Христос. Не нищо друго. Сега, да нещо повече. Самия Бог отразява себе си като един, който е полял кръвта за нас. В Деяния 28 казва така. Внимавайте на себе си и на цялото стадо, в което Свети Дух ви е послал епископи, да пасете църквата на Бога, която Той придоби с собствен си кръв. Виждаме отново кръвта на Христа. Това е кръвта. Те беше пред за нас. Цената е кръвта на Господ Христос. Така че знаете, че много голяма цена е платил Бог за нас. И наистина това е важно. Сега, коя е връзката между благата и спасението? Аз сега при малко, благата и добра мисъл е подарък, обаче тя трябва да бъде осъзната, приета и човек наистина да се покае и да се започне нов живот. Защото вижте сега, това, че Христос умря на кръста, не спасява всички автоматично. То спасението е направено на кръста, обаче от нас иска всеки от нас сам да каже, Боже, аз съм пред Тебе, вярвам в Тебе, прости ми греховете, покаявам се да почнем нов живот. Това е нещо личен акт. Това не е еднократна битва. Не казва, аз се покая пред 30 години. Ама къде си днес? Се покая пред 30 години, обаче 10 от други края на света. Нямаш общо с Бога. Спасението, покаянието, това е всеки ден. Сега,
Истината е Господ Христос. И благата се Божия сила спасение, благата вест. Примерно 16, апостол Павел каза така: не се срамувам от Благата Христова, който е Божия сила спасение на всеки, който вярва. Благата вест е сила спасение на всеки, който вярва. Така че понякога си казвам, аз не мога да говоря, ама аз не съм красноречив. Той му си каже, аз не мога, аз заекам. Обаче Бог каза, че бъдеш, бе. Вземи себе си брат Арон, че бъдеш като Бог и пак ще стане работа. Така че не се пресявай това, че не може да прикажете много добре, аз също заекам. Това не е фаталното. И знаете, много път така съм казал на хората, не важно как говориш, важно е какво казваш. Важно е това, което говориш, да е Божие Слово. Това върши нещата. Може да бъдеш много красноречив, може да бъдеш много умен, може да бъдеш много така данни да... Обаче ако благата вест не казваш по правилен начин, ако Бог не е с тебе, направо всичко. Сега вижте, в тая последния си, който ще прочитам. В Римляни 10 глава, от 13-15 казва така, защото всеки, който пресве, Господ не ще спаси. Всеки, какво че всеки един човек има шанс. Докато на тази земя има шанс да си към Господ да спаси. Всеки. Но, да, тук долу вече дава и на други стъпки. Как проче ще призоват този, който не са повярвали? Значи трябва някой да им каже. И как ще правят този, за който не са чули. И как ще чуят без проповедник. Виждате, тук говори нещата отзад напред. Първо трябва да има някой проповедник, който да говори. Трябва да учи някой, който да учи. И този, който учи, и да повярва. И казва така. И как ще проповядат, ако не бъдат пратени? Както е писано, колко са прекрасни взети на нея, които могат са доброто. Така че искам да кажа, да се съзрачим днес, вижте. Благата вест и днес има сила. И днес може да спаси всеки човек. При него около нас има много хора, които обичаме. Било съпруги, съпрузи, деца, внуци. И казваме, сега не е времето, едва не. Ами не знам време, знаете кое е времето? Времето е днес. Евреи 3.15 казва така, ако днес чуете гласа ми, не закоряй сърцето си. Не знам отношение дали ще може утре ден. Може да Господ вземе хората. Какво правим тогава? Това, че използвайте всеки ден благовремето. Това, което искам да кажа, нека да се всеки от нас да усеща в себе си порива, Божия порив да говори за благата вест. Без значение колко е силен и колко е слабо говоренето. Това няма значение. Бъди верен на Господа. Бог е този, който ще даде. Ще кажа само един пример накратко. Това е истинен случай. Двама студенти. Един е по-голям курс, другия е по-малък курс. Този, който е бил в големия курс, е бил християнин. И ето, когато вярвал Бога, пастор му казва, вижте, че си умно момче, споделяй благата вест с някой твой приятел и му кажи за Христос. И той започна да говори на своя приятел, той учи да ходи на риба. И той казал, готов съм казал, и той просто харесал това нещо, повярвал в Бога. Минало време, минало една година, и той казал на своя приятел, знаеш сега, искам това, което аз сега на тебе, това, което вярваш, да споделиш с някой съученик. Извади съученик за себе си и той му казал, винаги, като казваш благата вест, ще го питаш, искам да стане християнин. Почне питаш човека. И сега нашия човек, малото момче, почна да говори, че объркал благата вест. Така говори и накрая по-старика се хвана за хората и казал, той човек обърка всичко. Кой знае какво ще стане? Оставаха да опита къде искаш на християнинка и тя работа се свали. И накрая казал, подказал и питал новия приятел, казал, а сега каза, искаш да приемеш Христос? Така готов съм казал приема. И се покаял. Кой се не каже, то не е от нас. Бог подвъд сърцата на хората и да семето, Бог го посява и Бог му показва. Така че от нас иска да бъдем верни на Господа. Нека Бог да благослови. Нека се справим.